Ние направихме нашето искане като председатели на трите комисии, госпожа архитект Добрева, господин Велислав Даскалов и аз, да не бъде предоставена информация. Благодаря на администрацията, че в така кратко време, от 10 до януари до вчера, 24 януари, т.е. точно 14-дневния срок, в 13 часа и 34 минути получихме една справка, която обаче не е такава, каквато на нас ни трябва, и от тази справка не се вижда отговора на по-голяма част от въпросите, които сме поставили. Освен това, повода на нашето питане и предстоящото приемане на бюджета за 2024 година. Както е известно, в държавния бюджет има средства, които са целеви за определени обекти. Ние забелязахме, че за някои от тези обекти ние имаме и средства, които са предвидени по нашата капиталова програма, даже отчетени известни аванси за 2022 година. И това ни накара да бъдем толкова обстоятелствени при искането на тази информация. Мисля, че се поставяхме и още една цел с това начинание, с това искане, да поставим друга форма на комуникация между общинска администрация и общински съвет. Колеги, знаете, че с предходно решение на общински съвет е взето решение да бъде взет и усвоен кредит от 10 милиона за първоначално за 69 улици по окрупнени количествени сметки и показатели, които самите фирми, участващи в рамковото споразумение, са представили на инженер Керванов. Впоследствие тези улици са били заковани като изпълнение и коя улица с колко ще участва като количествена стойност на сметка, но впоследствие заради вдигане, рязкото вдигане на цените, тези 69 улици не са изпълнени, изпълнени са една част само от тях, вие знаете това. В крайна сметка, знаете, че има едно сключено рамково споразумение на 4 август 2021 година, което тук е на екрана на началната страница. Това е тъй нареченото рамково споразумение за 50 милиона, в което участници, изпълнители по това рамково споразумение, т.е. фирми, които имат право да бъдат канени от тук на след на процедури за възлагане на видове работи, са Хидрострой, Инстрой, и ДЗД Добрич 2020. Това е с участие 90% на пътно строителство е в това ДЗД като участник. Така, оттам нататък всички възлагания, всички тези договори, които са сключени за обществени поръчки, са на база и законово основание на това рамково споразумение, т.е. няма провеждане външни процедури по ЗОП, а всички договори, които са изпълнявани сега, които ще коментираме, те са само по това рамково споразумение. Така че няма външни фирми. Тоест кръга магическия се върти само между Хидрострой, Инстрой, ДЗД Добрич, като ДЗД Добрич почти няма никакво участие, с изключение на водопровода, който в момента се извършва на Пухан Тервел. Тоест това дружество има един единствен договор за този водопровод. По-голяма част от средствата са в Хидрострой и Инстрой. Хидрострой са изпълнени своя ангажимент по всички обекти, които са им възложени с договори. Включително тези улици, по които са работили Хидрострой, са приети и въведени в експлоатация. Общия договор на Хидрострой за изпълнение, включително и анекса, е 1 676 188. Всички суми тук в договорите са без ДРС. Т.е. за близо 2 милиона с ДРС са договорите на Хидрострой. И добавката 473 хиляди без ДРС за трети път и водопровода. Значи на Инстрой, те са няколко договора на Инстрой, един е 165 от 7 септември, с обща сума 6 545 673 без ДРС. Втори 145 от 10 август, който е на стойност 3 070 553. Трети договор с 82 от 18 май, който е на стойност 727 697. Или така да ви кажа, от този дълг
За хидрострой по тези договори, колеги, са предвидени 6, 9, 500, около 10, около 10 милиона, без 10, даже е малко на 10 милиона. Това е по сключени договори с Инжстрой. Да, над 10 милиона са договорите. Трите договора са над 10 милиона. Сега, колеги, тук има нещо, което и администрацията ще ви отговори. В рамковото споразумение пише, че могат да бъдат възлагани дейности на фирми, които не касаят само приходоисточник рамковото споразумение, а и други приходоисточници от общината. Аз това също си го зададох като въпрос, защото сбора на всички фирми е над около 16 милиона, пък имаме дълг 10 милиона. Тоест попадаме в тази хипотеза, колеги, че тези улици, които са в този, в тези справки, които ви представям, това са същите тези улици, за които първоначално е взето решението за дългосрочен дълг от 10 милиона. Това означава, представители на администрацията, че вие сте надвишили с 6 милиона това, което Общински съвет е гласувал. Но интересното, колеги, интересното е, че Инжстрой към този момент имат аванс от 2 356 442 000 лева с ДДС, които се намират все още при тях и те, имайки пари в тях, би трябвало да работят. Фирмата не работи от вече много месеци, както всички знаем, и възниква въпроса, защо не работи, след като има преведени 2 356 000, т.е. той аванс е много повече, но толкова е останал при тях, другото са го приспадали от извършена работа. При мен аванса, както аз го смятам по плащанията, които е дала госпожа Елка Димова, излиза почти с 1 милион лева повече. Тук възникна един генерален въпрос. Правени ли са и възлагани ли са устно видове работи на фирмите по текущи ремонти? Аз твърдя, и нека администрацията да ме обори, тъй като достатъчно навътре съм влязал и колегите също, че част от тези 2 356 642 са дейности, които общината устно е възлагала като текущи ремонти на Инжстрой, и ако вие искате информация от Инжстрой, т.е. ние поискаме, аз знам какъв ще бъде отговора. Че те нямат да възстановяват аванс. Тоест, срещу този аванс, който е останал уж при тях, те са направили текущи ремонти на други места и при тях сметката е 0 на 0, което е грубо обаче нарушение на тези финансови правила. Секунда малко. И още по-лошо. В момента, за да продължат работа по улиците, по които имат сключен договор, те ще очакват плащане по тези текущи ремонти и това дава отговор на въпроса защо фирмата я няма в града. Който иска от администрацията, нека да ме обори, че не е така, но аз гарантирам, че това нещо е така и трябва да бъдат скрити в определени пера от бюджета тези суми, за да бъдат разплатени на фирмата. Веднага след гласуването на бюджета ще се появят актове и протоколи за извършена работа по тези обекти и оттам насетне, като им се плати, те ще дойдат да се работят по другите улици. Това е мое заключение, след като съм изследвал възможно най-детално информацията, която съм получил. Ако ми бяха предоставени протоколи и фактури, такива каквито бяхме поискали с колегите, щях да направя и едно друго заключение, но тъй като не искам да правя внушения, говорим само с конкретни факти и цифри, ще го запазя към този момент за себе си. Втора година за 6 улици, по които не е направено абсолютно нищо. Те стоят и не се работят от тези така, улици. Предвид това, че авансите не могат да бъдат повече от 30% и тези аванси са около 1 100 000 лева. Това предполага, че те първа тези улици ще бъдат изпълнени с общ бюджет около 3 милиона и 600 хиляди лева.
Нямаме такива пари. Кредита вече, доколкото вие казвате, е изразходван, даже надвишен. Има милион и нещо. Остатъка е 1 милион 577. И в същото време, с това, което малко ме шокира, това, което вие казвате преди малко, че същите тези улици или част от тези улици са заложени и в плана за развитие и устойчивост, първи, който чакаме от Европа. Тук имаме едно сериозно нарушение. Ще ви кажа защо. На срещата, която бяхме с господин Николов за обсъждане на бюджетите, там изрично сред мой въпрос до госпожа Жени Начева, която е замминистър, аз отидох лично, господин Николов свидетел, я попитах. Могат ли да бъдат изпълнявани обекти по член 107 приложение 3, те нареченото това, което е одобрено от централен бюджет, по рамково споразумение? Отговор беше категорично не. Да го знаете администрацията. Категорично не. А какво се получава в момента? Вие имате договори сключени именно за тези улици, които са в рамковото споразумение. Имате платен аванс от 30%. Постановлението забранява плащане на аванс повече от 20%. Това също е задължително условие, да ви го кажа. Постановлението забранява второ плащане, ако няма изпълнена 50% от работа. Това също, да ви го кажа. И това ще бъде следено много стриктно и от двете министерства, и от финансово, от МРРБ, и ще има порязване. В момента общината не отговаря на условията, заложени в министерството постановление. Тоест, улиците трябва да бъдат възлагани чрез обществена поръчка, не по рамково споразумение, а пък вие вече сте възложили договорите за тези улици. Второ, платили сте 30% аванса, там има 20%. И трето, за да искате пари, трябва да имате изпълнени, за да искате второ плащане, т.е. след аванса, трябва да имате минимум 50% изпълнени. В момента общината Добрич не отговаря и на трите условия. И това, да го знаете, е категоричен отговор на замминистър на финансите, т.е. аз нарочно съм отишъл да питам за това нещо, тъй като съм изследвал, че имаме дублиране и исках да знам от най-виш компетентен орган, който ще извършва контрола. Не да се питаме тук, ама това ли не е така ли. Имаме категоричен отговор, че няма да стане. Така, като се приготвите процедурите от тук нататък, да им трябва да някой да ви върне аванса, който сте платили, да бъдете скарани тези улици от рамковото споразумение, за тях да бъдат обявявани обществени поръчки. Иначе сте в нарушение на закона и всички средства ще бъдат отразени за Добрич. Втория ми въпрос към Жени Нача, тъй като се познаваме и лично от бюджетна комисия. Едно нарушение да има по одобрените проекти, се режат всички средства за общината. Това да го знаете. За всички.